Нека да си припомним как се правеше делението на десетични дроби. Тук ще разгледаме няколко случая. Първо ще си припомним самото деление, когато нямаме дроби. И да речеме, имаме 35 делено на 5. Това е, всеки го знае, т.е. всеки, който знае таблицата за умножение, знае, че 7 по 5 е 35, значи 35 делено на 5 е 7. Обаче, какво се случва, ако делимото, числото, което делим, т.е. първото число от двете, делимото, ако то е десетична дроб? И казваме, записваме си 35 делено на 5. Равно. Ами нещата са подобни с една особеност и тя е всъщност кога трябва да сложиме десетичната запетайка. Нека видим какво, как се прави. Първо взимаме първата цифра, опитваме се да я разделим на 5. Какво се получава? Не може. Щом не може, ние трябва да си напишем 0. Сваляме си тази тройчица и сега трябва да свалим и петицата. Петицата се намира след десетичната запетайка, значи трябва да напишем запетайка. Сваляме си петицата, 35 делено на 5 е 7. Минус 35 е 0. Видяхме пример как се дели десетична дроб, когато десетичната дроб е делимото. Тоест, ние все още не сме видяли вариант, когато делителят е десетична дроб, но след малко това. Нека да продължим примера, да измисля още един пример, който да бъде 35,5 делено на 5 е равно. Три може ли да се дели на 5? Не може. Какво казахме? Пишеме 0. И си сваляме и двете. Тоест, 3 си, вземат и двете цифри участие. 35 делено на 5 е 7. 7 по 5 е 35. Още не сме стигнали до запетайката и затова не слагаме запетайка. Тук резултатът е 0. Сваляме петицата. 5 делено на 5 е 1. Само, че тази петица се намира след десетичната запетайка. Това значи, че ще си напишем запетайката и ще сложим единичка. Тази 0 отпред, тя няма значение. И преписваме без нея. 7,1. Продължаваме надолу. Сега ще видим вариант, когато делимото е цяло число, а делителят ще го направим да бъде десетична дроб. Значи пишеме си 35 делено на 0,5 е равно. Когато делителят е десетична дроб, тогава не можем направо да решаваме, трябва да го преобразуваме в естествено число. Какво беше естествено число? Цяло положително число. Как да го преобразуваме? Ами, когато едно число е цяло и нещо, гледаме колко цифри има след запетайката. Тук има една цифра след запетайката. Петицата е след запетайката. Значи, ние трябва да го умножиме по 1 с толкова нули, колкото са цифрите. Десятката има една нула, значи по 10. По 100 не може, защото 100 има 2 нули след запетайката. Но не се прави така, това е обяснение. Сега го записвам как е правилно да се запише. Преди да умножа
делителя по 10, трябва и делимото също да го умножа по 10. Не мога само едното от двете. Трябва и двете да ги умножа по 10. При деление мога да умножавам и делимото и делителя с едно и също число и резултата да не се промени. Мога и да ги деля. Значи, пишеме си 35 по 10 в скоби делено на 0,5 по 10. И това е равно на 350 делено на колко? На 5. И е колко това? 3 делено на 5 не може. 35 делено на 5 е 7. И не забравяме, имаме 0. 0 делено на 5 е 0. Значи 35 делено на 0,5 е 70. Сега ще дадем още един пример. Сега ще дадем още един пример. Този път обаче делителят ще сложим да има повече цифри след запетайката. И да речеме, трябва да 1,21 трябва да разделя на 0,11. Първото, което трябва да направя, е делителя трябва да махна запетайката. Все едно е така, трябва да изтрия запетайката. Но математически не е просто да го изтрия, защото трябва да имаме записано какво е условието. Затова трябва да го умножа по колко? Една цифра след запетайката, втора цифра след запетайката. Значи трябва да го умножа по 1 с 1 нула, втора нула. Трябва да го умножа по 100. Трябва да умножа и делимото също по 100. Получава се 1,21 по 100 в скобички делено на 0,11 по 100. И това е равно на... Сега, как се умножаваше по 100? Запетайката трябва да се премести една цифра, втора цифра. Ето тук трябва да сложи запетайката. Запетайката се премества една цифра, втора цифра. Ето тук се слага запетайката. Значи, става 121 делено на 11. Е равно. Едно не може, 12 на 11 е 1, 1 по 11 е 11. Изваждаме ги, резултатът е 1, сваляме единицата, 11 делено на 11 е 1. Значи, пишем си минус 11, 0 е равно 0. Значи, 1,21 делено на 11 е 11, което значи, че може да направим проверка. 0,11 по 11. 1 по 1 е 1. 1 по 1 е 1. Така, сега 1 по 1 е 1 и 1 по 1 е 1. Събираме ги и се получава 121. Значи е вярно. Какъв случай още трябва да погледнем? Това, което трябва да запомним е, че ако делимото е дроб, тогава трябва и делимото и делителя да ги умножим с такова число, което ще направи тази дроб да стане цяло число. Нека пак да видим примерчето с 35, само че ще бъде 3,5 делено на
0,5. Колко цифри има след запетайката? Една цифра. Трябва да умножим, значи, по 1 с 1 0. Трябва да умножим по 10. 3,5 по 10 делено на 0,5 по 10 е равно. 3,5 по 10 означава, че тази запетайка се премества с една цифра надясно и става 35, а пък 35 делено, а пък на тази цифра запетайката се премества с една позиция надясно също, значи става 5. 35 делено на 5 е равно на 7. Ето видяхме как 35 делено на 0,5 е същото като, т.е. не, 3,5 делено на 0,5 е същото като 35 делено на 5. Надявам се, покрих основните неразбирания по отношение на това как се делят десетични дроби.